Това мирише на ароматизатор за кола. Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което ще пробваме много продукти от Faberlic. За тези от вас, които не знаят кои са Faberlic, чакайте сега да разбера и аз. По принцип знам, че са руска марка и са малко подобни на Avon и Oriflame, т.е. има каталози, има дистрибутори на продуктите. Вие трябва да познаете дистрибутор или вие самите да сте регистрирани дистрибутор, за да може да си купите продукти, избирате си ги от каталога, той излиза всеки месец и след това си ги поръчвате, плащате и така. Нека да прочетем. Faberlic. Колко съм подготвена за това видео, а? Faberlic има представителства в 24 държави по света, в Русия, в Европейския съюз и Азия, 5 милиона потребители, 300 нови продукти всяка година, 17 години на пазара, водеща руска марка. През 997 година, колко интересна информация, като видя така 990 някой и вече спирам да слушам, през 997 година е основана първата в руската история козметична компания с директни продажби, наречена Руската линия. През 2001 година към компанията се преименува на Faberlic. Към 2005 година Faberlic влиза в рейтинга на 100 най-големи световни парфюмерийно-козметични компании. Бре, интересно. Разбираме, голяма руска козметична компания е това. И най-важно нещо не си взех, огледало. Нищо. Сега ще отидем да си вземе. Но тук имаме много интересни продукти. Взела съм маска, която да тестваме. Взела съм мист. Имаме джобен парфюм. Имаме трио за скулптиране на лицето, имаме спирала, тъй като знам, че спиралите са много хубави, имаме четка, имаме червяла, имаме какво ли не. Но сега първо Тонка ще отида да си вземе огледалото, ще ви доближа една идея и започваме с маската. Да, идваме сега. Така, това е максимума на доближаване към момента. Взех си огледалото в мен и сега ще си вържа косата с едно скрънчи. Без абсолютно никакъв грим съм, имам белези по лицето, не го съдете, моля ви. Красота неземна, какво ще кажете? Щупи ми се нокът. Ми се чупи нокът, ми се обели лак и сега ще ме дразни, защото ще ми закача навсякъде. Така, имаме ето тази шиит маска, тонираща маска за лице, енергия с витамин С. Съжалявам, котките ми се тук блъскат, гонят се, не знам какво им става. Посредата ли съм в рамката? Сигурно. Така, инструкции за употреба. Нанесете маската на чиста, суха кожа. На лицето. Да, мисля, че се подразбира. И оставете за 15-20 минути. Ние нямаме такова време 15-20 минути. Добре, айде, че седиме 15-20 минути. Свалете маската с леки масажиращи движения, а разпределете остатъка от есенцията по кожата. Остатъка от средството премахнете с помощта на памучен тампон. Измийте лицето с вода. Хем да го премахна с памучен тампон, ама хем и да го разнеса по лицето. Не използвайте маската повторно, само за външно използване. Опаковката, за жалост, няма мога да ви я покажа след това, затова ще я доближа сега. Ето така изглежда. Всъщност на камерата изглежда жълта, а е оранжева на живо. Имаме лимон, тъй като е с витамин С. Аз съм чувала, че в лимона не е най-високото съдържание на витамин С. Има доста други плодове и зеленчуци, в които се съдържа витамин С. В по-големи количества, отколкото в лимона. Много е мокър, само ви кажа, че от нея капе есенцията. Това е много мокро, така. Сега ще покажа ми ушенца. Изобщо красотия. Мале, това е много мокро. Винаги се преценявам с тези маски, че ще ги скъсам. Винаги. Мале, от кога не съм пробвала маска в канала, като добрите стари времена? Е, така. Ай. Готова съм. Ох. Ако ме гледате от определен период от време, знаете, че аз не съм голям фен на шиит маските. Просто са ми много некомфортни. Така. О, тези дупки са много малки за моите очи. Влиза ми в очите. Очите ми прекалено далече ли са едно от друго? Добре, така. Сложили сме я, потъркваме така малко и на веждачките, няма проблем. Котко! Така, готово. Сложила съм я на лицето ми е. И сега ръцете ми са изключително мокри. Нищо, ще си намажа и на ръцете. Това ми влиза в окото. Как да ги разделича? Очите ми са явно прекалено далече. Трябва да са по-събрани, за да станат на тази маска. Не знам дали ме чувате, едва му говоря. И сега седим и чакаме 15-20 минути. През това време да правим нещо. През това време мога да се напръскам с мист. Това е, да прочетем, мист за тяло с лавандула. И безсмъртниче. Има такова
растение, безсмъртниче. Инструкции за употреба. Пръснете със спрея върху откритите части на тялото след баня и душ. Е, аз преди малко се изкъпах, така че се брои. Пръсна ръката. Това мирише на ароматизатор за кола. О, влиза ми в ухото маската. Това не мирише като нещо, което не мирише. Не мирише като нещо, което трябва да се озаве върху кожата. Междуто пак повтарям, казвам мирише, но някакси сливам буквите и се чувате, че е мерише. Аз не казвам мерише, казвам мирише. Добре, как ти е? Това мирише токсично, мирише изключително силно, не мирише на лавандула, мирише на някакво спирт. Това не е приятно. Това не бих си го сложила върху кожата. Аз обожавам лавандула. Може би това безсмъртниче. Мирише така, но просто мирише на химикали. Не. Не, съжалявам, не. Та маска. И кой има такава устичка? Кой има такава устичка? Ето къде трябва да седа? Да, сигурно. Взех още една маска, между другото, която няма да успеем да пробваме сега. Можем, ако искате, да пробваме в някое друго видео. Insta Glamour Gold Face Mask. Златна маска. Хареса ми опаковката. Между другото, опаковките като цяло на продуктите не ми харесва. Това е едно от нещата, които искам да кажа. Изглеждат ми ефтини, изглеждат ми като продукти от магазина за 1 лев. Не искам да обиждам Faberlic, голяма руска козметична марка, но не ми харесват. Опаковката на маската много ми хареса, модерна, изчистена. Тази маска, не съм сигурна за тази кутия с това нещо, което все едно сме в дискотека. Но самата опаковка на маската тук ми харесва. Отново, защото е изчистена и модерна. Едва ми отварям. Златна е, да. Да, златна е. Я да видим. Не е нещо вау злато, но е леко златиста. Ако сте я пробвали, кажете ми, ако искате да я пробваме във видео, може да пробваме нея още някоя друга маска. Ох, това е изключително неудобно. Мраза платнени маски. А, имаме парфюм, който може да пробваме. Опаковката му също е доста модерна. Казва се Joy FL. FL какво трябва да е? Да, има тази модерна опаковка. Джобно парфюмче, което не беше ефтино. Продуктите им като цяло не ми се сториха ефтини. Не мога да го отворя. Отворихме го. Отварянето не става плавно, само да ви кажа. И това не ми харесва. Мириш ми на ефтин парфюм, точно от левчето. Да. Не ми мирише на хубав парфюм. Знам дали разбирате какво имам предвид, че парфюм ми мирише ефтино. Мирише ми на некачествен ефтин парфюм. Мале, съжалявам Faberlic. Съжалявам. Може би маската, с която съм обаче, е хубава. Тук парфюма и миста не, в никакъв случай. Да, сега млъквам, си цъкам нещо на телефона и ще видим след 15 на минути. Чао! Така, минаха 15 на минути и маската на места е започнала да се повдига, защото е започнала да изсъхва. И сега ще я махнем и ще видим свежи ли сме, освежени ли сме, какви сме. Мокри сме, това мога да кажа. Мокри сме. Сега ще разнеса емулсията и есенцията, както там се нарича по лицето ми. Тя е много, въпреки че държахме 20 минути. Не мога да кажа дали кожата ми е по-каква с повече тонност, тъй като това е тонизираща маска, но я чувствам по-хидратирана. Имаме обаче леко лепкаво усещане, което не ми харесва. И не знам дали това е нормално. Пише, че да премахнем с тампон остатъка, така че може би трябва да отида да си измия лицето. Добре, отивам да си измия лицето, ще си нанеса и фондютен, мой си фондютен, тъй като не съм взела фондютен, и ще се видим, за да пробваме триото с хайлайт, руш и бронзант. Готова съм. Почистих лицето, нанесох фондютен, нанесох пудра. Също така оправих и веждите си, нарисувах веждите си, тъй като не съм си поръчал продукт за вежди. И сега какво ще пробваме? Нека да пробваме първо продуктите, съжалявам, че гледам надолу, просто опитвам да отворя очната линия, тъй като съм чувала много добри отзиви от вас, които сте ми писали многократно за Faberlic и искате да направя видео за тях, искате да пробвам продуктите им. Чувала съм наистина много добри отзиви за много от спиралите им и за очните им линии, като също така знам, че много хора са доволни от перилните им препарати. Аз перилни препарати не съм взела, но пък съм взела очна линия и спирала. Сега ще видим. Иска ми се да започнем първо с това трио за лице, което ето това ви говоря за опаковките. Тази опаковка просто изглежда ефтино. Изглежда като нещо, което ще си взема от магазина за 1 лев. Тоест, не ми вдъхва много доверие, особено ако е нещо, което се ще се отведе на лицето ми само след малко. Така, ще започнем с бронзиращия цвят. Не бронзиращ, ами контуриращ цвят. Добре. Не знам колко лесно се разнася. Добре.
Добре. Цветът ми харесва, тъй като е сивкав цвят. Затова казвам, че контуриращ продукт. Не е бронзант. Става. Тъй като аз по-често използвам бронзанти, отколкото контуриращи продукти. Го сравнявам с последния такъв контуриращ продукт, който съм използвала, който от една палитра е така подобна. Тази е за очи. Но от една палитра на Sephora за лице. И този продукт е по-наситен, по-пигментиране. Но ми се струва, че не се разнася много добре и седи като на петна. Това не ми харесва. Иначе като цвят става. Така, сега ще нанесе малко руж, който е перлен и също така е между розово и оранжево. И не ми вдъхва доверие. Така. Ох, звуча ли много гадно? Пигментация, здравей! Да, това е прекалено розово. Там на камерата дали се вижда, въпреки че работя уж с истински цветове и възможно най-естествената светлина, не винаги се вижда на камерата достатъчно ясно това, което виждам ясно. Това е силен руж. Нека да видим и хайлайта, който е като бежов хайлайт. О, добре. Хайлайтера ми харесва. Да. Виждате ли колко не съм ентусиазирана за тези продукти? Дори не знам защо. Просто не са нищо впечатляващо и ми се сториха скъпички за това, което получавате в тази някаква никва опаковка. Препоръчахте ми още една марка такава на подобен принцип, но и забравих името, как се казваше. Тиан де, не знам как се произнася. Май беше. Така, сега с тази четка ще я напръскам с малко сетинг спрей, тъй като това е плоска четка, която е доста мека на допир, но не е... Не е възможно най-плоската четка. Моята не е в мен, за да ги сравна, но лаканцата, косъмчетата не са толкова близо, толкова плътни едно до друго, колкото би трябвало да са за такава плоска четка, но ще й дадем шанс, тъй като нямам сенки, не съм взела сенки от Faberlic, защото ми сториха скъпи и не ми сториха нищо особено. Ще използвам тук просто едни златисти сенки от Sephora, които са хубави, така че нека да видим. Пръскваме. И момента на истината. Да, това не е хубава плоска четка. И сега, за да не кажете, че аз нещо съм, нали, негативно настроена, ще ви покажа как би трябвало да изглеждат тези сенки с моята плоска четка, само да я намеря. Ето е моята плоска четка, тя е на Revolution и мисля, че беше 7 или 8 лева. Ще напръскаме нея и на другото око ще нанеса с нея, за да видите разликата. Виждате ли колко по-плътни са сенките тук? Да, плътни и туфолио все едно, а тук са все едно, не знам, все едно са леко перлени, докато нанесени с тази четка са много по-плътни, много по-негъстен, как се казва. Да, сгъстени все едно, вижте, погледнете и сега го сравнете с това. Няма как да не виждате разликата. Да, четката на Faberlic плоската не е една от най-добрите, затова нека да поправим работата с моята си четка. Като тази четка не беше евтина, нали, само да кажа. Само да нанеси малко цвят в свивката, който и без това вече бях нанесла, но все пак да го подсилим. Тук стана много опушен грим. Изведнъж. Не беше такава целта. Тук стана вече много вечерен грим, нищо, че е неделя след обед. Сега да използваме и другите два продукта за очи, като ще започна с очната линия, за която имам високи очаквания, големи надежди. Тази е Glam Team Eyeliner. И е като маркер. Аз харесвам такива очни линии. Имам косми в устата. Така, знаете, че тук аз доста се концентрирам и ме обзема едно мълчание. Така че бъдете търпеливи. Доста е наситена тази очна линия. И за сега се работи доста лесно с нея. Удобна е. Всички такива тип маркер са удобни. Добре, наситена, красива, черна, очна линия. Да видим дали ще я докараме същата на другото око. От сега ще ви издам не. Харесва ми колко е наситена и се отразява страхотно върху златните сенки. Това е добър знак. Да, края на двете очни линии стана различен. Това се знаеше, предупредих ви отрано. Но сега да пробваме и спиралата. Имаше много спирали и едва всъщност си избрах. И си поръчах чрез позната на майка ми. И преди да си поръчам, когато казах на майка ми, че ще си поръчам, тя е пробвала там през колежки си поръчва, те са дистрибуторки, и е пробвала продукти и каза, че нещо, от което е най-впечатлена, е спирала. Една спирала, която си е взела, но за жалост я нямаше в този каталог и не можах да поръчам тази, която майка ми харесва. Затова поръчах някаква, която просто ми изглеждаше обещаваща. Тази е All Day Fresh Mascara. От
Отново опаковката е ефтина, не ми вдъхва доверие. Четката е доста интересна. И нека да видим, нещо случва ли се тук. Четката е интересна и удобна, добре разресва миглите. Това определено е такава спирала за по-ежедневна употреба. Това не е нещо, което аз търся. На другото око, секунда си намеря спирала, на другото око ще нанесем моята любима спирала на L'Oreal Unlimited, за да сравним. Да видите какво имам предвид, защото понякога си мисля, че изглежда се едно лъжа и съм прекалено така негативна към продуктите или прекалено критична. Просто ги сравнявам с моите любимци. Така, и на двете очи имаме по два слоя от продукта. Тук сме с моята любима спирала на L'Oreal. Може да видите, че милите са много по-гъсти, много по-удължени. Изобщо ефекта. Супорче ли имам? Какво е това? А, не. Докато тази спирала от тази страна на Faberlic, въпреки че и нея нанесохме два слоя, нека да нанесем трети път, белки ми стане по-добре, но изобщо не е удължила или пък сгъстила миглите, разресала ги и е добавила там малко продукт. А може би с трети слой нещата ще станат по-добре. Не. Ми не съм впечатлена, съжалявам. Не. Но пък тази на Faberlic е чудесна за ежедневна употреба, ако искате естествено изглеждащи и добре разресани мигли. Време е за последната стъпка, именно червилото. Избрала съм ето това червило, което е Soft Autumn Semi Matte Lipstick. Тоест, хем е матово, хем не е много матово. Цветът е наистина доста есенен цвят, но аз харесвам такива цветове, а и вече се подготвям за есента. Това червило е хубаво. Консистенцията му е чудесна. Въпреки, че пише семи-мат, на мен ми върви по-към матово. Добре, това червило ми харесва. Харесва ми цвета, харесва ми как седи и как го чувствам върху устните. Единственото нещо, което ми харесвам е миризмата, която ми е една идея по-силна. О, имаме и магнит. Нека да пуснем косица. Къде е гребена ми сега? Така, изтествахме всички продукти, които успях да си взема от Faberlic. И заключението ми е, че съм с смесени чувства. Маската беше приятна, беше една идея по-мокра и влажна, отколкото ми се искаше. Но чувствах кожата си хидратирана. Остави един лепка филм, но той трябва да се изчисти, така че го изчистихме. Миста е отвратителен за тяло. Не го харесвам и не го препоръчвам, поне не този аромат. Просто мирише фалшиво, токсично мирише. Като някакъв продукт, който трябва да се използва да почиста пода или да внеса аромат в колата ми. Триото не е нищо впечатляващо за цената си. Контуриращия продукт е хубав, само той ми направи впечатление и ми хареса. Ружа не беше хубав. Плоската четка не е плоска четка. По-скоро може да се използва за нанасяне на продукт в свивката. Не знам. И ще ви покажа как изглежда в момента, защото изглежда странно. Но не нанесе толкова добре сенките, както моята четка, която е на същата цена, даже може и по-ефтина. Парфюма не ми харесва като аромат, мирише ми ефтино. Боже, чувствам се ужасно. Чувствам се, едно съм отвратително критична, но така се чувствам спрямо продуктите. Червилото е много хубаво обаче, както и очната линия. Очната линия е много наситена. Червилото е с прекрасен финиш, който да, не е напълно матов, но се доближава много до матово червило. Цветът е приятен. И върху устните си не го чувствам, така че червилото е чудесно. Ще изпиша на екрана как се е справил червилото през деня, т.е. издържал ли е, размазал ли се и препоръчвам ли го. Същото ще изпиша и за очната линия, тъй като в момента много ми харесва, лесно се работеше с нея, беше удобна, както всяка такава очна линия, поне на мен ми е удобна, когато е под формата на маркер, но също така е наситена и много добре се нанесе върху сенките, които си бяха така доста върху клепача. Спиралата не ме изуми, но аз харесвам просто по фрапиращи спирали. Харесвам ефекта да е забележим, докато тук имаме един естествен ефект на разрестване и леко потъмняване на миглите, който просто не се харесва на мен, но това не значи, че спиралата не е хубава. Това е май. Червилото и очната линия са двете неща, които ме впечатлиха и които ще продължа да ползвам. Червилото със сигурност и очната линия всъщност ще ползвам. Така че да, тези два продукта ми харесаха. Ще се радвам както винаги да ми кажете какво вие сте пробвали от марката, какво на вас ви харесва, кажете ми ваш любим продукт, кажете ми ако сте били разочаровани от нещо, както аз от Миста, например. Препоръчвам ми дори някой периден препарат, но така по-специфично. Кажете ми кой точно ползвате и какво му е толкова специалното. Ако искате, можем да направим видео за златната маска, въпреки че тя не ми вдъхва много голямо доверие.
Само като гледам състава, колко 100 000 5 неща има и не ми става много приятно. Да, руска марка, не знам, може би като се каже руска марка, това трябва да значи, че марката е качествена, щом е руска, не знам. Френска марка, руска марка, германска марка. Си тая. Важно е продуктите да са хубави. Тук не мисля, че случай е такъв. Сигурно има изключения. Може би пък аз не съм попадала на продукти. Не знам. Кажете ми в коментарите. Ако видеото ви е харесало, ще се радвам да го харесате. И ако все още не сте се абонирали за канала ми, да се абонирате и да натиснете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато публикувам нови видеа. И също така да ме последвате в Instagram, ако не ме следвате там. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро!